Най-важното е проектите да отговарят на местните потребности за развитие, тъй като те се генерират от реални нужди, които са специфични за територията, обясни обучителя Мария Маринова. Също така, за да е успешен един проект, той трябва да е необходим на бенефициента, трябва идеята да е узряла, трябва бенефициента да е наясно, че за да е успешен проект, той трябва да е разписан правилно. Трябва да са обосновани дейностите и разходите, с които ще бъдат постигнати целите и задачите на всяко проектно предложение. Също така, за да е успешен проекта, е необходимо да има добре обоснован бюджет, който да отговаря на постигането на целите на този проект. Много е трудно в малките населени места да бъде идентифицирана нуждата, идеята и потенциала на една организация, която би искала да разработи и сама да управлява своя проект. Но тук вече 3 години се правят обучения с местни бенефициенти, които вече дори са генерирали проекти по стратегията за местно развитие и може местната група да се похвали с успешни такива. В момента по оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност» се изпълняват 5 финансирани договора за инвестиции в производствата на територията на местната инициативна група. И това е един успех и едно доверие в екипа, който работи на място, че все пак средства по стратегията за местно развитие на местната група достигнаха до територията. Предстои подписване на много договори, свързани с мярката за културно наследство. В момента се отварят мерки, които са за публичния сектор, за частния, свързани с земеделие, инвестиции в неземеделски дейности. Затова на днешното обучение ние искаме да подготвяме кандидатите, които са изразили желание, да им помогнем при кандидатстването, което остава в електронната система ИСУН за кандидатстване, която претърпя доста промени през изминалата година. Облекчиха се някои документи, облекчиха се някои стъпки за кандидатстване. Местната инициативна група Тутракан Сливополе може да се похвали и с приети 8 проекта, свързани с опазване и съхранение на културното наследство на територията с бенефициент Община Сливополе.